Здравейте, приятели! Аз съм Радост и днес отново ще бъдем заедно. Днешната тема е продължение на предходната. България е време да се събуди напълно. Да, приятели, време е България да се събуди напълно. Не наполовина, не за една вечер, а истински да каже не на поробителите си. Толкова години ни учиха да мълчим, да търпим, да приемаме, че така било, че нищо не зависи от нас. Същите хора, които ни късаха от устата, ни говориха за търпение, същите, които ни държаха бедни, ни обясняваха за стабилност. И ние дълго време стискахме зъби, дълго време преглъщахме, дълго време се примирявахме, защото вярвахме, че може да стане по-лошо. Те ни го втълпяваха, защото ни беше страх за насъщния, за децата ни, за всичко. Но страхът не храни, приятели, страхът не спасява, страхът прави народа, нас, роби. Затова днес става нещо по-голямо от политическа драма. Днес става духовно пробуждане. Днес хората излизат на улицата не само за протест, а за достоинство. Не само за пари, а за истина. Не само за промяна, а за справедливост. Хората усещат, че чашата приля. Уморихме се да гледаме как едни и същи хора си въртят държавата като личен бизнес. Уморихме се да слушаме как все сме си виновни, все не разбираме, все трябва да приглъщаме още малко, все трябва Европа да ни казва, все трябва някой на нас да казва какво да правиме. Не. Не. Повече не. И точно това ги плаши сега. Не, че сме ядосани, а че вече не ни е страх. Те храниха през страха всичко, което толкова години задържаха, за да доведат държавата до това състояние. Когато народът отвори очи, властта започва да се тресе. Когато хората започнат да мислят, лъжата рухва. Когато улицата проговори, кабинетът се разклаща. Днес България се буди. Бавно, тежко, но истински. С отворени очи и чист ум. И този път няма да ни приспят с обещания. Няма да ни купят с трохи. Няма да ни лъжат с красиви думи, докато ни вадят душата с данъци и закони против нас. Този път хората виждат всичко, чуват всичко, разбират всичко. И за това, приятели, днес е моментът, не утре, не когато се оправи. Днес да се изправим, да мислим, да говорим, да кажем истината, високо, ясно и без страх. Защото тази страна, България, е наша. Тази улица си е наша. Тези деца, които искаме да останат тук, са си наши. И ако ние не се събудим напълно, никой няма да го направи вместо нас. България, стани, отвори очи, издишай страха, събуди се с чист ум, с трезва мисъл и с силно сърце. Защото когато народът се събуди и се изправи, никаква власт не може да го спре. Нека сега се молим за огромното събуждане на българския народ, което предстои. Боже, светлината ти да мине през България. Събуди народа ни дълбоко, истински и необратимо. Разкъсай страха, който години ни е държал ниско. Щупи тъмнината, която се е опитвала да прикрива истината. Изчисти умовете ни от лъжи, пропаганди и обърквани. Дай ни трезвен ум, буден дух и мъдро сърце. Раздвижи съвестта на хората, пробуди тези, които спят. Събуди онези, които са заглушени, объркани и отчаяни. Дай им смелост, Исусе, да видят, да разберат и да се изправят. Господи, излей върху България дух на истина. Нека лъжата да падне, нека несправедливостта да изсъхне, нека злото да загуби сила.
Вдигни народа, който мисли ясно, народа, който не се продава, народа, който не се плаши, народа, който стои в светлина, а не в тъмнина. Изпрати, Боже, праведни водачи, хора с чисти сърца и правилни мотиви. Пази страната ни от измама, от предателство и от слепота. Подреди правилните хора на правилните места. И нека това пробуждане бъде огромно, силно и необратимо. Не от човешка сила, Исусе, а от Твоята. Господи, отвори очите на България, на българския народ. Събуди България, запази я, укрепи я и нека светлината Ти да остане върху народа ни. Боже, изправи се срещу всяка мафия, която е пуснала корени в България. Нечестните, алчните насилници, манипулаторите, разпръсни ги, щупи властта им, щупи влиянието им, щупи мрежата им. Разкрий тайните сделки, покажи скритите връзки, освети тъмните кабинети, където се вземат решения срещу народа. Исусе, вдигни ръката си срещу всеки, който краде от хората, свали силата на тези, които управляват чрез страх, събори плановете им, обърни схемите им, присуши каналите им, изпрати светлина в институциите, пази честните хора вътре, дай им смелост да стоят твърдо, примахни от местата им тези, които служат на корупцията. Исусе, изгони мафията от България, от политиката, от бизнеса, от медиите. Нека да няма място, където да крият, да няма врата, зад която да се затварят. Нека всеки нечестен да бъде разкрит. Застани до народа. Дай сила, единство и буден дух. Дай мъдрост да различаваме истинските водачи от представилите се лица. Нека България бъде очистена. Нека истината да застане на първо място. Нека справедливостта да победи. Господи, изгони мафията напълно, дълбоко, до край и укрепи страната ни, България, в светлината Ти. Заставам пред Тебе, Исусе. България няма да бъде държана повече от мафията. Дошло е време на изкореняване, разтърсване и изгонване. Прости на народа за годините страх, примирение и мълчание. И сега ни дай сила да стоим будни, смели и трезви. Исусе, влез в правосъдието. Разклати корупционните мрежи, свали от позиция всеки, който продава дела, който прикрива престъпления, който служи на интереси вместо на закона. Изчисти съдилищата, прокуратурата, министерствата, парламента, службите. Прати светлина, която да разкрие всичко скрито. Мафията в политиката, Боже, огради България от купени лидери и фалшиви спасители. Изпрати ни наистина водачи с чести мотиви, които не могат да бъдат купени, защото милеят за България. Не могат да бъдат заплашени и използвани. Щупи всяка партия, която служи на сенчести структури. Върни уважението, Исусе, към властта, която трябва да работи за народа. Господи, затвори вратите на фирми, които източват държавата. Прекъсни схеми, финансови канали, комисионни и поръчки. Примахни медийните гласове, които манипулират хората за пари. Възстанови честността на думата. Възстанови, Исусе, истината. Събуди българите до дъното. Нека страхът да умре, нека безразличието да изчезне, нека духът ни да се изпълни с яснота, смелост и желание за справедливост. Обедини хората, Боже, не по партии, а по сърце и съвест. Протегни ръката си над София. Протегни ръката си над Пловдив, Варна, Бургас, Русе, Стара Загора, Враца, Плевен, Брагоевград. Цяла България! Села, палянки, местенца, граченца, изгоди тъмнината, изгони тъмното влияние, което се е настанило по места и контролира с години. Постави духовни защитници навсякъде, Боже. Постави духовна защита над улиците, площадите и институциите.
Пази ни, Господи! Направи така, че мафията да няма връщане, да няма скривалище, да няма чадър, да няма власт. Укрепи България със светлина, защото където идва Твоето присъствие, тъмнина няма. Тъмнината няма шанс. Амин. Бъдете благословенни, приятели, и нека да се обединим всички и да кажеме: вън, вън, вън продажното правителство на Делян Пеевски и Бойко Борисов. Вън на всички, които доведаха България до това състояние. Нека нови духовни водачи поемат през Бог управлението на нашата държава България. До скоро, приятели! Обичам ви!